Потребите на YouTube, сега тук снимаме малко на CS1693 трен. Този сервер колко пъти го минах, ама сега реших да направим тук едно. Чакай, че така беше бъде хопа. Може да лаги, да знаете той. Пъж бе 15 минути, че сега за Коледа са съкратени на 15. Ти ще пробвам като днес беше. О, пак го направих, бати добра. Бати шибаното падане. Цъкнах вместо W, той съто и овдъто де. What the fuck, не съм точно. Тук някакъв Shadow Hex има. Сега ще ви покажа, ама трябваше да умър. Ще като съм много тъп. И то Shadow Hex. Колко убиване има? Много. Афари, бе, ще скачат или вие не можете. Ето easy peasy lemon squeezy, пък отдел нещо не можеха да го взимат. Ама ето и като тях не мога вече. Easy peasy lemon squeezy, easy peasy. Бахте тъп тук какъв съм. Easy peasy lemon squeezy, easy peasy lemon squeezy. Го ето и като беше easy peasy на той, ама те като мират. Върхото и бъде хопа, бах ти гадно, то. Ето тия лазери са ме убивали, вижте, гледайте. Бати зелените лазери. Уи! Easy peasy, lemon squeezy, easy peasy, lemon squeezy. Ти си ми изи, бе, сега ще гътна. Какво ти казах? Не ме бърка, ама. Кой беше стигне до тук? Никой. Звездички. Тук камби има ли? Какъвто и да си, където и да си, където и да си, чакай. Какъвто и да си. Бега тук, нищо не да от тебе. Мага, какво пиша? Най-накрая го написах. Но то нищо не стана. Те са Jump Forward. Както и как беше, те някак си. Този път не стана, като ние протата ги взимах.
Оба я да не ме интересуват тия няги, прескачам, ще си хода. Бах ти тъпто е! Я ти помирила. Бонус или Калифорния. Вижте тази каква засилка прави да му скочи. Всяко не стане пак оният номер. И пак не стана, бах ти шибаното. Ще макар да тръгна да се засила да видим и не ме интересува, че хора. Защо не става, ето тук ще стане, чакай, го аз го казах. Не ще бъда така се. Бани ще. Баш си бони хопам тук. И ще бъни хопам на място, бах ти добряка съм. Ще бъде малко клип.